За поредна година регионалната библиотека във Видин и още няколко читалищни библиотеки от областта спечелиха проекти по програмата на Министерството на културата. Това заяви пред камерата ни експертът по информация и връзки с обществеността на културната институция Мадлена Спарухова и поясни. За поредна година регионална библиотека Михалаки Георгиев спечели по проект по програма на Министерство на културата, библиотеките, съвремени центрове за четене и информираност. Предстои фондът на библиотеката да се обнови с над 1000 заглавия на стойност над 16 000 лева. Припомняме, че през последните 4 години библиотеката печели проект по тази програма, като общо за 4-те години сме обновили фонда с книги на стойност над 96 000 лева и над 8 000 заглавия. А ето какъв е подходът при подбирането на книгите, с които да се обогатят фондовете на библиотеката. Прави се подбор на заглавия, като се търсят заглавия, които са актуални, както от научна, така и от художествена литература, както от български, така и от чуждоязикови съвременни автори. А другите начини за обновяване фонда на библиотеката са редовното закупуване на книги и даренията от читатели и жители на град Видин. Припомняме, че Видинската библиотека, която е и методически център на Северозападна България, притежава над 280 000 заглавия в своя каталог, които са на разположение на читателите.